аз съм Михи, днес ще ви покажа една игра, която се казва Open Me. Сега има една кутия и вътре в нея може да видим. Сега, това е второто видео, което правя в YouTube. И сега да започваме. Сега да отворим да видим какво пише вътре. Да видим. Какво ли е това? Тук пише за 10 лева някакво вентилаторче. Това ще ни трябва после да изграждаме от кутията нещата. Сега тук книжка. Видиме това тук е. Изваждаме всички неща първо. Има ли още? Сега да отварим едно от пличетата. Първо да видим това. Пише не го връщай, а го отвори. Видиме, това май трябва да отворим. Добре. Видиме тук. Грижи се за патио, но много добре. Окей. Патио се казва животно. Сега да видим. Какво е това? Животно ли е? Не знам. Ще си купя един парк, да мога да го сложа навънка. Ето го. Сега махаме кутиите и тия неща. И сега да видим ето това. Какво може да си купиме? Може би за 10 лева паничка. Окей, купуваме. Ще дойде доставка, една водичка, една къщичка за това, един вентилатор за това и готово. Сега ще дойдат. Да видим. Така. Слагаме ги. Слагаме и закуската, слагаме и това, слагаме и къщичката. И сега идва нова кутия с неща. Отваряме вътре това, което взимаме, да отворим и другите неща. Вазърнената закуска, която ще го слагам. Лъвчета, вентилаторчето, това е водичката. Това е един плавен кашлон, излезло е това. Ето го, вентилатора, да видим има ли повече неща. Слагаме тук пликчето и сега слагаме. Сега къщичката, това, вентилаторчето, водичката и слагаме тук. Пие малко водичка. Сега да го сипем малко зърненички за закуска. Слагам му. То хапва. Няма вече зърнена закуска. Отива при вентилаторчето малко да се подуха. Отива в къщичката и край. И ако искате още видеа на мене, гледайте в YouTube. Трябва да събереме 5 лайка, за да ще направя и трето видео. Така че, чао от мен!